ГЕРБ СДС върна мандата за съставяне на правителство на президента. Румен Радев каза, че до дни ще връчи мандата на втората политическа сила. Парламентът обсъжда на първо четене шеста законопроекта за изменение и допълнение на изборния кодекс. Товарен влак дерайлира в Русенско, има обърнати цистерни с гориво, пострадали хора няма. Посветил нас на обяд започва Добър ден. Три дни след като получиха от ГЕРБ СДС, върнаха проучвателния мандат за съставяне на правителство на президента Румен Радев. Решението, предложени от коалицията проекто кабинет да не бъде внесен за гласуване в пленарната зала, беше взето на изпълнителна комисия с участието на лидера на ГЕРБ рано тази сутрин. Сега с подробностите на пряката ни линия в президентството е Ирина Цонева. Добър ден, Ирина. Добър ден. До днешното връщане на мандата се стигна след като в два последователни дни в парламента, първо в сряда от Демократична България, а вчера и от Има такъв народ, отказаха отправената покана от ГЕРБ СДС за разговори. Днес при държавния глава Румен Радев, предложения за премиер Даниел Митов, обвини тези две партии в политическа безотговорност и в арогантност. Държавният глава пък каза, че очаква следващите дни до връчването на новия проучвателен мандат да бъдат използвани от политическите партии за диалог. Вижте сега подробностите, събрани от Александър Марков. В 10.30 коалицията ГЕРБ СДС върна получения дни по-рано мандат за съставяне на правителство след отказа за консултации с тях от страна на Демократична България и Има такъв народ. Бяхме подготвени с екип, бяхме подготвени с политики, за разговори по политики, а за съжаление политическите партии, с които смятахме, че можем да бъдем да водим разговори, за мен арогантно и безотговорно до голяма степен проявиха политическа незрялост и отказаха разговори с нас. Президента Румен Радев ще връчи втория мандат на Има такъв народ в следващите дни. Надявам се предоставеното време да бъде инвестирано в диалог и изграждане на доверие между политическите сили. България има нужда от стабилно правителство, излъчено от българския парламент, на основата на споделени принципи и приоритети. Защото само легитимно правителство, което се ползва с доверието на обществото, може да изведе България от криза. Решението на ГЕРБ СДС да върне мандата дойде след ранно сутрешно заседание на изпълнителната комисия на партията с лидера и премиер в оставка Бойко Борисов, който коментира отказа на Демократична България и Има такъв народ за разговори. Най-лесно да откажеш разговор и среща. Защо? Защото там на такива срещи трябва да дадеш аргументи за и против. Приемам решението на изпълнителната комисия да върнем мандата с проекто състава на правителство. Но българските граждани успяха да видят как би изглеждал наш кабинет в такава революционна, в кавички казвам, ситуация революционна, защото революцията свърши само за няколко дни. Според Борисов и следващите партии няма да излъчат правителство, което чертае хоризонт към нови предсрочни парламентарни избори. Те няма да направят правителство. Страх ги и няма да го покажат правителство. Те няма да постъпят отговорно като нас. Да кажат Слави Трифонов премиер, вътрешен министър този, външен, а да не говорим за лъжите, за мажоритарен вод. Татко ще ми купи колело, ама по-нататък, след 4 години, що? Имат брутално мнозинство, 165 депутата. А веднага се хвърлиха в избирателния закон. Приемете им всичко. И ще видите, че те няма да могат да проведат изборите, или ако това е целта, да направят доживотно служебно правителство, това е вече пряка атака на демокрацията. Те няма да се справят с това, което говорят за електронно гласуване, по почтите ще направят голям проблем. Според Борисов, народа е гласувал за ГЕРБ, но и за други партии, които да ги контролират.
Народа каза така. ГЕРБ трябва да е в управлението. Под каква форма не знам. И второ каза, ГЕРБ трябва да бъде контролиран. От тези партии. Шестата, петата, четвъртата в парламент. Сиреч, народа не ни даде превес. Ние не можем, като сме казали първи, той народа не ни е казал, ето, отивайте да управлявате. Той е казал, да, много направихте, но и много трябва да променяте и да направи. От тук нататък топката е в ръцете на Има такъв народ, заявиха от ГЕРБ СДС след връщането на мандата. Политическата отговорност в момента лежи върху тях и ние от тук нататък ще реагираме според начина по който, те действат. Считаме, че това е достатъчно усилие от наша страна, положихме усилия, поканихме партиите, с които смятахме, че можем да имаме допирни точки по програма и приоритети и желаем успех на следващите. От ГЕРБ са изразили своите притеснения пред президента, свързани с мерките за излизане от кризата, които не са в полезрението на парламента в момента. Даниел Митов и Десислава Атанасова и днес повториха, че нямат представа дали от Има такъв народ ще предложат кабинет, защото разговорите се водели задкулисно. Ако това все пак стане, дали ще ги подкрепят, ще зависи от визията на партията на Слави Трифонов за бъдещето на страната, а държавният глава ще връчи следващия проучвателен мандат другата седмица. Ирина Цонева от президентството за връщането на мандата на ГЕРБ СДС. Ето и какви бяха първите политически реакции. Работиме по графика, който е графика, който е такъв. Когато дойде и законът, когато дойде мандата при нас, тогава ще разберете какво ще направим. Няма какво повече да кажа. Вас ще успеете ли да отговорите на тези вижте, така желания? Ще направим това, което трябва да направим в момента, в който ни дадат мандата. Какво неясно има в това? Просто не говорим напред. Разберете ме, не говорим напред. Когато президента, който е в неговите правомощия, прецени, че трябва да връчи мандата, тогава може да ми задавате тези въпроси. При това е безсмислено. Политическата логика на промяната изисква усилието за създаване на правителство на промяната да бъде направено около мандат на Има такъв народ. Ние, ако ни бъде поискана подкрепа, сме готови да влезем в много сериозен разговор с тях по въпроса за това може ли в този парламент да бъде изучено не просто някакво правителство, а правителство на промяната. Защото мнозинство за кабинет ще се намери. Има много хора, които искат да останат депутати. Въпросът е дали този парламент има потенциала да промени страната. Вие си оставате на позицията, че ако те предложат кабинет, от Има такъв народ, имам предвид, ще ги подкрепите. Ако предложат кабинет, но преди това ни поканят на разговори официални пред вас, за да видим каква работа ще върши този кабинет, да си поставим нашите 4 приоритета, за които съм ви говорила, и те се приемат тогава. Иначе така насляпо не можем да подкрепим кабинет, който не знаем с каква програма тръгва и с какви закони. Техен ред и тяхна отговорност. Случая е най-голяма. Да опитат да направят кабинет, държавата се нуждае от стабилност. Ще се намери ли тази стабилност? И зависи от тях. Нека да изчакаме няколко дни, ще видим какво ще реши Слави. Само председателя на партията ще се изказва, затова не мога да взема отношение. Никой не е търсил за диалог. Ще ги подкрепите принципно. Това вече го обявихме. Няма промяна в позицията, ще подкрепим кабинет на Има такъв народ. А преговори някакви водили ли сте до сега? Преговори не, неофициални разговори единствено. Естествено, че ще говорим. Не бихме подкрепили всичко на всяка цена, така че ще говорим, но нека да стигнем до там. Парламентът обсъжда на първо четене 6 законопроекта за изменение и допълнение на изборния кодекс. Комисията по правни въпроси одобри само един от 6 законопроекта за промени в изборния кодекс, внесени от партиите в новия парламент. Мнозинство събра само проекта на Има такъв народ. Как върви дебатът следи Деси Маркова. Деси, здравей! Здравей, Нора. Тук първоначално бяха представени 6 законопроекта от вносителите им. Някои от нещата, които те включват, са отпадане на ограниченията за създаване на секции в чужбина, създаване на многомандатен район чужбина, въвеждане на видеонаблюдение, машинното гласуване. От Демократична България настояват за гласуване по пощите. Има предложение за дистанционно електронно гласуване. Повечето от предложенията са
са за редуциране на състава на ЦИК. От Има такъв народ искат дори той да се разформирова и президентът да го назначи наново. Това е само част от нещата, които съдържат тези предложения. За сега обаче дебатът е само върху предложението на ГЕРБ. Размяната на реплики е между ГЕРБ и Има такъв народ. Заради тяхното предложение за мажоритарен вод в два тура, размяната на реплики е за това кой кога е лъгал. Когато формацията на Слави Трифонов направи референдум за това да има мажоритарен вод или сега, когато отказва да подкрепи тяхното предложение. Чуйте какви реплики си размених. Тук искам категорично да заявя становището на парламентарната група на Има такъв народ, че ние сме за мажоритарна изборна система, така както пожелаха българските граждани. Но не по този начин. Когато се правят промени в изборна система, е необходимо време, а не изборната система да се пише за една нощ. Тук виждаме абсолютно неблагоразумно направена изборна система, непознаване на международните стандарти и непознаване на изборната система и мажоритарната система като цяло. Оставам с впечатление, че 2017 година ние от ГЕРБ сме искали мажоритарната система и ние сме направили референдума. 2,5 милиона български граждани искаха тази мажоритарна система. Господин Йорданов искаше още за една вечер да се внесе и да се разглежда в пленарна зала, да се въведе тази мажоритарна система. Да, ние сме направили предложение тогава и сега пак го правим. С призив да ни подкрепите. Защото привидно се криете, че нямало райониране, че ние сме дали районирането на президента да го прави. Намерихме в сайта на шоуто на Слави вашето райониране. Ето го, колеги. Ако има предсрочни избори, трябва да има нов изборен кодекс и ние трябва да сме готови за това. Ако няма, в този въвеждаме, че следващите ще бъдат мажоритарни и работиме, докато живее този парламент, за да го направим. Разбрахме, че сте лъгали през цялото време. Сега искам да ми кажете, кога точно очаквате да има редовни парламентарни избори? Защото аз ще ви припомня, че последните редовни парламентарни избори, преди последните, бяха 2009 година. Следващите бяха 2021. До 2030-2040 дали ще има редовни парламентарни избори, да въведете вашата мажоритарна система? От ГЕРБ обявиха в зала, че ще подкрепят всички предложения на всички парламентарни групи, но ще участват конструктивно в диалога. Дебатът ще продължи след малко. Днес трябва да бъде решено и каква ще бъде партийната субсидия. Предложението на Има такъв народ е тя да бъде 1 лев, но в правна комисия това беше отхвърлено. Предстои да видим. Десислава Маркова, наживо от Народното събрание. Деси, благодаря ти. Товарен влак е дерайлирал между гарите Ветово и Сеново в Русенска област, но пострадали хора няма. На мястото има обърнати цистерни с гориво, районът е отцепен. В момента специализирана техника проправя път до цистерните, за да може да стигне камион, който да източи горивото от тях. Включваме Даниела Димитрова, която е на мястото. Здравей, Даниела, какво е станало и има ли някаква опасност от взрив? Какви мерки са взети вече? Опасност от взрив няма. Още повече, че и тук няма къщи, няма жилищни постройки, така че няма опасност за местното население. Товарната композиция е била с 28 вагона, 4 от тях дерайлират. Въпреки, че са пълни с бензин, цяло чудо е, че не е последвал взрив и пожар. Всъщност самите цистерни, които са се обърнали, не са пробити. Периодично екипи на пожарната обливат цистерните с пяна. Очаква се горивото да бъде източено в други цистерни, тези, които са дерайлирали, да бъдат натоварени на автовоз. Район е отцепен, както виждате, от пожарната, полицията, гражданска защита. И всъщност, когато са се обърнали цистерните, има разрушен 2 км железен път и в момента е преустановено движението на влакове по направлението Русе-Каспичан. Пътниците се транспортират с автобуси. Не е ясна за сега причината за инцидента. Следствието в момента разпитва двамата машинисти. Знаем, че в района е бил извършван ремонт преди няколко дни и трябва да се кара с 25 км в час, но от пътна инфраструктура
категорично казват, че не е причина лошата пътна инфраструктура за обръщането на вагоните. Ще очакваме от теб още информация и в следващите ни емисии. След близо 2 месеца ремонт на проблемния участък от автомагистрала Тракия, днес от Агенция пътна инфраструктура обещаха, че ще бъде пуснат за движение. Включваме Деси Петкова с още информация. Деси, какво става? Пуснато ли е движението или не? Здравейте, от автомагистрала Тракия все още не е пуснато движението по ремонтирания 10-километров участък от пътен възел Черпан до пътен възел Черпан изток. Очаква се това да се случи всеки момент. Както знаем, ремонта стартира в началото на месец февруари, а в началото на месец април бяха пуснати първите 6 км. Днес ще бъдат пуснати и останалите 10. Увеличена е носимоспособността на пътното платно. Сменени са мантинелите, положена е маркировка, включително и вертикална, която издава и звуци, и ако шофьора евентуално заспи зад волана, да го върне отново. Всеки момент, както казах, ще бъде пуснато движението. Отнес стартира и ремонтът на още 23 км от Черпан до Стара Загора. Причината за тази реконструкция е, че тази отсечка е строена през 2007 година и 14 години по-късно по нея се бяха образували коловози. Очаква се ремонтът на тези 23 км до Стара Загора да приключи в края на месец юни, а за автомобилите е осигурен обходен маршрут, който е стария път между Черпан и Стара Загора. Ние оставаме тук на място, за да следим. Да, благодаря ти за включването. Сега към COVID-19. 1681 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени над 13 000 теста. Това показват обновените данни на единния информационен портал, които бяха актуализирани днес. Положителни са близо 13% от направените проби, излекуваните отново повече от заразените, 3192 души, починалите са 103. В болница са 8309, от тях в интензивни отделения са 781. Поставените ваксини за последното денонощие са малко над 22 000, което е рекорд от началото на вакцинацията. Общо вакцинирани лица с втора доза са 151 817. COVID по света. Вакцинираните срещу коронавирус в глобален мащаб са близо 1 милиард. А британско проучване показва, че вероятността от заразяване след първа доза с AstraZeneca или Pfizer рязко намалява. Препаратите действат еднакво добре при хора над 75 години, при такива с придружаващи заболявания и при по-млади реципиенти. Днес се очаква американският регулатор да обяви решението си за препарата на Джонсън и Джонсън и Янсен. Той е временно спрян от употреба заради случаи на тромбоза в Европа. Редица държави обсъждат планове за поетапно облекчаване на карантинните мерки и представят планове за пост-ковид икономическо възстановяване. Втори пореден ден Индия регистрира най-голям брой, над 332 000 новозаразени с коронавирус. Пожар изпепели интензивно отделение в болница край Мумбай, загинаха 13 души, а в района на столицата Делхи няколко болници останаха без кислород. Огънят лумва в ранните часове на деня в интензивно COVID отделение. Първоначалната версия. За съжаление, в болницата избухна голям пожар около 3 сутринта. Искра от климатика възпламени кислорода в интензивното отделение. За минута всичко изгоря. 4 души от отделението са спасени и приведени в други болници. Причините за пожара ще се разследват. Ситуацията в страната обаче остава критична. Болничната система е пред срив. Поне 6 болници в Делхи обявиха, че кислорода там е свършил. В още няколко медицински заведения то е на изчерпване. Дълги опашки от цистерни се извиха пред заводите за производство на кислород. Няма легла, няма и медикаменти. Задъхват се погребалните агенции и крематориумите. Доброволци помагат за погребването на пациенти с COVID. След отказа на семействата да погребат близките си починали от COVID, ние получаваме тленните останки. След оформяне на документите им осигуряваме погребение съобразно религията, която изповядват. Днес се очаква премиерът Нарандра Моди да се срещне с министрите, властите на най-засегнатите щати и производителите на кислород. Върховният съд на Индия настоява за всеобхватен план за борба с коронавируса в страната.
Лекарите лекували руския опозиционер Алексей Навални, докато беше на свобода, го призоваха да спре гладната стачка. В специално изявление петимата медици обясняват, че са прегледали резултатите от изследванията на Навални, правени на 20 април. Ако той не прекрати гладуването, скоро няма да има кого да лекуваме, пишат те. Един от най-ярките критици на Кремъл обяви гладна стачка на 31 март. Причината – отказа да му бъде оказана адекватна медицинска помощ заради болки в гърба. Преди дни Навални беше настанен в болница за осъдени, но извън затворническата колония, където излежава присъда от 3 години и 6 месеца. В Русия бяха проведени демонстрации в негова подкрепа. Международната общност настоява за незабавното му освобождаване. Москва посочва, че това е нейн вътрешен проблем и действа съобразно закона. От днес гостите на Бачковския манастир ще минават през оригиналната порта на обителта. Вратата беше ремонтирана от майстори от Банско, които в кратки срокове успяха да премахнат следите на времето. Сега с повече подробности включваме Таня Матева. Таня, да видим как изглежда оригиналът. Здравей! Здравейте! Тук всеки момент ще започне монтирането на оригиналната врата, която всъщност е над 400 годишна. Както може да видите, майсторите подготвят това, че вратата ще отиде на мястото си. Важно е да отбележим, че дълго време тя беше захвърлена и сега най-накрая ще бъде поставена там, където е била преди много години. Сега при мен е игуменът на манастира, епископ Сиони. Епископ Сиони, преди колко време беше махната вратата от мястото? Вратата е махната преди 10 години и на нейно място е била поставена друга врата, която не отговаря на хармонията, на стила на святата обител. И изключителна радост за мен и за братството е, че именно преди празника на радостта, преди празника Цветница, преди Великден, тази оригинална врата идва на мястото си и един знак как трябва да почитаме старините си, как трябва да се грижим за тях и как трябва да даваме ние духовниците пример на народа Божий и той да пази своята изконна история, своята вяра и да я предава на децата си. Добре. Благодаря ви. До края на деня вратата наистина ще бъде поставена на мястото. Добре, благодаря ви аз за включването. Днес се очаква стартът на совалката на SpaceX Crew Dragon, която ще изведе на Международната космическа станция 4 астронавти. Мисията им трябваше да започне на 22 април, но стартът беше отложен заради неблагоприятни метеорологични условия. На борда на Crew 2 ще пътуват американските астронавти Шейн Кимброу и Меган Макартър, съответно като командир и пилот, японският им колега Хошиде и представителят на Европейската космическа агенция, астронавтът Тома Песке, които ще завеждат специални проекти. Четиримата ще останат на борда на Международната космическа станция до есента, като част от изследванията им ще бъдат свързани с медицинските технологии, човешкото здраве и материали, които биха облекчили живота на Земята. Принц Луи става на 3. Родителите му, херцозите на Кеймбридж, Кейт и Уилям, спазиха традицията и пуснаха снимка на рожденик. Нейн автор е Кейт. Фотографията е направена в замъка Кенсингтън, резиденцията, в която семейството живее в деня, в който Луи за първи път тръгва на детска градина. На снимката той кара колело, широко усмихнат и е с раница. Луи е третото и най-малко дете на херцозите и е пети в реда за наследяване на трона. Той има по-големи брат и сестра Джордж и Шарлот. Малкият принц е шестият праправнук на кралица Елизабет II. А сега ще ви отведем в Чино Хилс, Калифорния, където цъфнаха синапените полета в местния резерват. Растението, което е суровина за горчица, се простира на над 50 квадратни километра и в периода на цъфтеж представлява истинско жълто море. Синапът стига до 2,5-3 метра височина. От управата на резервата се грижат да има специални алеи, които да улесняват разходката в синапените полета. Тази година зимата в Калифорния беше
сравнително суха, което е причина да няма така наречения супер цъфтеж, но въпреки това ярко-жълтите цветя радват окото. Красотата им ще се запази поне до юни или началото на юли. С това емисията завърши. Приятен ден! Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова